Здравейте! Нека да видим какво ни е подготвил уикенда този път. Ако ви е интересно, изгледайте видеото до края. Значи през уикенда се очаква да се сложи край вече на болката и на таката, която така дълго време е била с нас и ни е тормозила. Също така изборът, който така сме отлагали до сега през този уикенд, най-накрая ще бъде направен от наша страна. Очаква се също и да имате семейно събиране, семейни срещи през уикенда и изборът, който казах, че вече ще сме готови да сме го направили през тези 2 дена. Този избор ще ни донесе така желаният и блинуван успех. Също така колелото ни се завърта в правилната позиция и нещата започват да се нареждат по най-правилният начин за нас през уикенда. Така че обобщение: край на болката, вземане на дългоотлагано решение, което ще ни донесе успех и нещата започват да се подреждат в правилната посока за нас. Аз ви пожелавам един страхотен уикенд за всички вас.